И за да... Ще да чакате, ние го сторихте достатъчно. Естественото правиха търпение в тези минути. За това се включваме от полуфинала. Ще проследим заедно тези действия на терена. Да чакаме накрая да ви кажем крайния резултат и да ви изнервим допълнително. Направо скачаме в полуфинала. Тук какво се случва до момента? Тата Снайпер Уолф и Илия играят при резултат една на една победи. Това са може би от най-интересния матч. Вероятно решителния, вероятно не, ако и двамата играчи завършат при равен резултат. Значи няколко интересни неща, които трябва да отбележим за този матч. Едното поне според мен Снайпер Уолф и Илия. Казвам в моето мнение, така не знам много за тези играчи, не знам какво да очаквам. Франция отново да играе, така че нещо различно от Юве. Надявам се този мач да е интересен и така да е една добра компенсация за всички, които проявиха търпение и изчакаха. Започна над 100 човека. За което благодарим. Естествено, след това, след като тук стана ясен и другия финалист, ще се насочим и към големия матч в днешния ден. Там Елнини Луджев очаква своя опонент. Им какво ще ни сервират тези двама играчи. Доколкото виждам, Илия играе с черните екипи. Тус Снайпер Уолф от другата страна с белите екипи, отбора на какво двамата са направили до момента и защо заслужава да играят на финал в крайна сметка. Говорим за полуфинална среща. Надявам се да ни докажат, демонстрират в напомним, че вече Онини Луджев там трябваше да прекъснем, за съжаление, третата среща. Личен ангажимент семейен от страна на Nightwatch. Така той даде право. И Луджев директно да се класира за финал, въпреки че резултатът бе 1-1. Крайна сметка, мисля си, че и двамата би следвало, че сигурно да се класират за плейофната фаза, която ще наблюдаваме в началото на следващия месец, началото на юли. Някои от Снайпер Уолф и Илия месят в голямата битка, защото те не са в топ 14, нямат точки до момента. Обаче, ако спечелят целият турнир, може да стане нещо интересно и ще видим какво, дали изобщо ще има разместване. Базирайки се на тяхната отдаденост към едно Gaming League и въобще участие до момента, не съм сигурен какъв показател има, тъй като не сме гледали матч на някои от двамата играчи. Така, сега да проследим все пак тази среща. Един полуфинал. Чоло, тук страхотно изпълнение, много красив гол. Браво, това е Илия. Трябва да си го отбелязвам този гол, да го включим към хайлайтите. Много хубаво изпълнение. Направо на границата на възможното и невъзможното бе това центриране отляво балонно. Той в чисто права линия премина през сега и това изпълнение. Тук за съжаление е едно черно правоъгълниче ни попречи да се насладим на максимум на това изпълнение, но със сигурност каква е концепцията. Прехвърляш удар на Куадрадо в 27-та минута. И вече Илия води с два гола, с два красиви гола, може да кажем. Сега Илия. За тези 30 минутки понаучихме нещо за Илия и то, че от момента отбелязва много така приятни за окото голове.
Никола води в резултата и продължава да атакува. Е Перлов с Франция. Ние така малко, може би, впечатления определихме, че този поток като че ли не е толкова внушителен по отношение на имената, които участваме в него. И все пак другия полуфинал бе между Найтвоч и Ромини Луджев, тук снайпер Лов Илия. И още по-интересен финала. Може ли някой от тези двама състезатели класира на финала да изненаде Ромини Луджев на среща? Тук виждаме някакъв проблем с връзката. Надявам се той да не възпрепятства продължаването на тази среща. Тя е на път да се превърне в наистина интересна, особено след тези два гола. Да видим сега. И Финтове отново блестящ гол. Не знам дали защото Илия е действително такъв майстор. Да, несъмнено, все пак три гола по подобен начин отбелязва. Това е доказателство, че има качествата, но не съм убеден в уменията на снайпер Лов да се отбранява определено, особено този трети гол. Когато остави противника да пробие, да нагласи на удобния крак и след това да вкара. Но фактите са такива. Виждаме сега Куадрадо. Вижда колко лесно се създава такива положения. Тази 40-та минута резултатът е 4-0 в полза на Илия. Ами, ако не друго, съм щастлив, че се включихме от този матч, защото видяхме едни 4 гола за 40 минути. Бяха много красиви, но виждате какво прави Илия. Просто с няколко бързи, отново така слабо представане на защитниците на Франция. Оставиха Дибала да остане очи в очи с вратаря. Прецизност не достигна на Илия да вкара и пети гол. Добри финтове сега на Илия. Най-Перлов дали ще успее да покаже нещо интересно в този матч. Попълба, с което първо по време приключи. Та уверителната диктовка. Нигола в рамките на 40 минутки той успя да ги отбележи. Правеше си буквално каквото си поиска с вратаря, прехвърлящи удари. Така много пространство, много въздух в противниковото наказателно поле печелеше. Още ми е трудно да преценя действително толкова ли е голяма разлика в класите и се каза втория финалист в днешния ден. Да видим как ще се представи срещу Ромини Луджев, защото мога да кажем, че е много сериозен играч. Естествено и за Илия и снайпер Лов може да го потвърдим. Крайна сметка играят полуфинал. Ако мачове днес. Второто по време започва веднага. Real shock to the scoreline here at half time. Brilliant first half from this fella. Ето сега вече виждаме последния си лисина. Хуан Куадрадо, тук ни показва една статистика. Куадрадо и два гола. Просто пауза от страна някои от играчите. Ето сега вече те се превидат. Това ни дава възможност да погледнем ситуация на този стадион. Много цветен. Стадион на Пари Сен-Жермен. Сега вече колко време вече ще видим трябва на двамата, за да не строят своите футболисти. А да направи снайпер Лов, буквално трябва да промени абсолютно всеки компонент от играта, защото нищо не вървеше, абсолютно нищо, никаква опасност в атака. Така слабо представане в защита, тотална трансформация, друго няма как да спаси или от поражение, простете снайпер Лов, особено когато изостава с 4 гола. Ще видим всичките тези секунди, разрешена пауза.
Те вече са много маничко, 4-3. Скачаме в второто полувреме. Трети матч. При тази игра, естествено, без да сме гледали другите матчове, за мен е истинска загадка как снайпер Уф е успял да... Всички знаем, матч с матч не си прилича. Правилото важи и за... Особено ако е бил първи матч, когато са се проучвали. Тук обаче... Овия терор продължава 5-0 в 47-та минута чрез Кристиано Роналдо. Сигурност, ако не друго, си записах доста положения, които спокойно влизат в компилацията красиви от днешния ден. Сполучава, че екипсубен експерт, който ще ви каза, колкото бъде позволи противника, толкова играеш. В случая Снайперлов позволи на Илия да вкара 5 красиви попадения на моменти, без изобщо да бъде притеснява. Перлов атакува. Беше тук възможност да покаже нещо интересно. Се възползва. Играта на Франция, който отново не води до нищо интересно. Много лековато френския национален отбор остава. Бързоногите нападатели на Ювентус. И му, че някой от тях се откъсва, ще остане сам срещу вратаря. Не последва някаква реакция от защитниците в бял. Ето сега да видим как ще реагира Франция. Ще финтове на Куадрадо. Добро центриране. Тук акробатично защитник на Франция изби топката. Тя обаче продължава да е в притежание на нов удар. Писа си при 5-0 при тази игра. Отясен. Ще бъде Илия, макар и тук сега да създаде малко напрежение. 5 гол, просто не виждам как може снайпер да върне. Трябва да ни покаже, да затвърди отличното впечатление, което остава на практика от единствения матч, него в който гледаме днес. Да. В случай не е информация, на която ние може задължително да стъпим и да направим 100% заключение, но да, добро впечатление остави от единствено този матч и да го затвърди и на финала срещу Елнини Луджев. И сега какво ще остане в... какво ще се случи в тези минути до края? Това... Пита няколко пъти, ето по този начин дигна топката да я центрира. Чава в играта на Снайперлов и той не позволява на Илия да прави абсолютно пък каквото си поиска. Иска ми се нещо красиво да видим от него, един гол, няма да навреди. Какво стана? Имаше ли засада или може би... Абсолютно, вижте колко интересна графика и благодарим на играчите, че оставиха повторението. Тънка засада. За моментни се стори, че... може за изстрел. Сметка Бразили може в реално време, че има засада. Макар и... Кака. Продължително разигра, изкара топката извън рамките на терена. Илия атакува. Мач ми се струва, че от тук до края се доиграва. И Илия някак си намали темповете и вече не прави нещо. Щитаващо, освен така топката да руши противниковите атаки. 5 гола, те му дават абсолютното спокойствие. Ето тук възможност сега за... Ви се стои, че бе Оливия Жиру да го скоста. Ясно, Менди все още не може да го спре, направо не знае къде се намира иначе на Сити. Вижте колко много пространство пробягат да го скоста.
Юфикира заменя Антуан Гризман. Това вече абсолютно нормална традиционна промяна в формациите на Франция, независимо кой управлява петлите. Юфикир винаги е футболист, който се появява. Сега поредица от много финтове. Паднал в мрежата. Просто не знам какво трябваше още да добавя в коментара си, но неговото просто изглежда безпомощен. Трябва да играе за момент. Дали не е заради някакъв проблем с връзката, допуска на всякакви възможности. Естествено, гледаме да влезем в положение на играчите. Сега Илия. Нещо, което трябва със сигурност да вземе предвид Илия за финала. Да, той в този матч промисно тотално, без съмнение на игра своя опонент. Но аз съм сигурен, че няма да му бъде толкова лесно срещу Амин Луджев. От Илия си зависи така да влезе в едно много по-сериозно темпо на финала, защото там ще трябва много повече концентрация. Едва ли ще има чак толкова много положение. Сега да видим тук дали ще има нещо красиво. Абаше, мисля бе, точно така, не бил Фекир, естествено. И не бил Фекир, винаги последва. В повечето случаи този футболист много е близко до попадение. Та да видим каква ще е концентрацията и мотивацията на Илия за големия финал и ефективност да пренесе реално на подвижен леко насичане. Предполагам, то не е от нас, от самите играчи, което едва ли случва, но беше и такъв момент преди маничко. Централно няма пряко отношение към крайния резултат, тъй като той е 5-0. Повече заслужава да продължи на финала. Най-първо сега, дясно. Атака в матча, да видим нещо красиво от него. Да се радваме, наистина. Край този матч.